Дуспите започват. Първо ще изпълнява отбора на Колумбия. Напрежението е много голямо, да видим какво ще стане. Колумбия са под голямо напрежение. Удар! 1-0 за Колумбия. 1-0 за Колумбия. Кинтеро е точен. Дава предимство за южноамериканците. Да видим сега какво ще направи отбора на Швейцария. Бавно изпълняват дуспите за сега двата отбора. Може би прекалено бавно. Джака за Швейцария ще изпълнява. Засилва се. Пак известно забавяне. Удар! Гол. Гол за Швейцария, макар че вратаря докосна топката. Резултата е 1-1. Вратаря докосна топката, но все пак гол за Швейцария. Да видим сега Колумбия. Санчес се засилва. Швейцарския вратар играе на гол линията. Да видим. Много интересно. Удар! Корна града за Санчес. Мал шанс. Резултата остава 1-1. Пропуск за Колумбия. Много важен пропуск за Колумбия. Топката се чукна и се тупна иначе на гол линията. Но не я премина изцяло. Така че пропуск. Пропуск за Колумбия. Да видим сега Швейцария. Второ дуспа за Швейцария. Пак известно забавяне. Удар! Гол! Два за Швейцария. Европейския отбор подвежда в резултата. Сега напрежението е в краката на колумбийците. Трета дуспа за Колумбия. Голямо напрежение за Колумбия. Много важен момент е това. Удар. Гол! Гол. Топката мина под
ръцете на вратаря, но все пак гол. 2-2. Много, много важен момент. Накосан беше, но все пак 2-2. Колумбия се връща в мача за сега. Трета дуспа за Швейцария. Засилва се швейцарецът. Да видим какво ще направи. Над вратата. Над вратата. Матча е равен 2-2. Всичко започва от начало. По 3 изпълнени дуспи. Резултатът е 2-2. По един пропуск и за двата отбора. Много лошо изпълнение. Поне метър над вратата. Много лошо изпълнение. Продължаваме. Колумбия са наред. Много интересно. Лека засилка. Вратарят е хвана. Колумбия отново изпускат. Ернандес пропуска за Колумбия. Вратарът усети ъгъла и успя да хване топката. Южноамериканците не се слагат с добри изпълнители при дуспите. Така че напълно очаквано. Сега наред с Швейцария. Да видим. Удар. Гол. Гол. 3-2 за Швейцария. Остават по още една дуспи. По още една дуспа и за двата отбора. И 3-2 за Швейцария. Много важна дуспа сега за Колумбия. Ако те пропуснат дуспата, край. За тях всичко приключва. Да видим. Да видиме. Много важна пета дуспа за Колумбия. Трябва да вкарат. Лека засилка. Да видим все пак. Спира се. И обръща ъгъла и равен. Диас, за миг си помислих, че Луис Диас ще изпусне. Той се спря и в последния момент обърна ъгъла на изпълнението, заблуди вратарят. Доста рисковано. 3-3, но Швейцария има последна дуспа за изпълнение. Ако вкарат швейцарците, край. Те продължават напред. Да видим. Да видим дали Швейцария ще отиде на четвъртфинал. Напрежението е огромно. Засилва се. Удари гол. Край. Швейцария побеждава, отива на четвъртфинал, Колумбия отпада. Както си очаквах, европейския отбор
победи южноамериканците, които не се славят, всички южноамериканци не се славят с хладнокръвие при изпълнение на дуспите. И така, Швейцария побеждава Колумбия след изпълнение на дуспи. 4-3. В редовното време 0-0. Швейцария продължава напред.